Здравейте, аз съм Траян Солф, а това е 13-ти урок програмиране Java за начинащи. Надявам се този урок да не се окаже фатален. Това е в кръга на шегата. Сега тези неща ще ги махна. В предишния урок и това ще го махна. В предишния урок говорих за това, че към методи могат да бъдат предавани обекти, т.е. цели обекти, не просто типове данни като integer, chart и така нататък, а направо цели обекти. Сега за тази цел, ето тук ще създам нов клас, който клас се чудя в момента, понеже сядам без никаква подготовка и ще го кръсти кар, което трябва да е нещо като кола, и тук ще направя един метод, за сега публичен. Сега в момента, между другото, от тук нататък уроците почват да стават още по-завъртяни. Public void, понеже не искам да връщам нещо метода, и ще приема един обект от същия тип, т.е. няма никакъв проблем да приема обект от друг тип. Може да приема обект от Persons Data, но двата обекта са малко несвързани, кола и Persons Data, така че ще приема обект от същия тип. Чувствам да това в някаква смислена функция в момента да измисля. CC, което абсолютно, може би няма никакъв смисъл, просто така. Сега в каква е разликата? Просто в самия параметър, трябва да окажем, че той ще приема тип от кола. И естествено, тук трябва да кажем какъв ще е обекта, с който ще работим. И той ще е MyCar. Доста просто, нали така? И чрез, ето по този начин казваме, тук ще приема един обект. Разберете, че това вече ще е цял обект. Това няма да е една просто променлива. Това ще е цял обект. Тук нека си създадем малко private променливи. И после ще стане ясно. Int cc, което може би трябва да означава кубик, понеже това, нали, автомобил. Private int HP, което не е Hewlett Packard, а е horsepower. Private, какво друго да добавя? В момента не се сещам, всъщност само два, понеже в момента не се сещам нищо смислено. И приемайки по този начин един обект от тип car, тук можем да кажем ето така: MyCar точка, момент, точка. И както виждате тук, понеже това е обект от този клас, тук са налични тези работи. Всъщност, какво да направим? То можем всичко да направим. Можем по някакъв начин да оперираме с тези данни, но аз просто ще ги изкарам с SystemOut, за да видите точно за какво става въпрос.
т.е. за да видите начина, по който работи кода. И тук просто един System Out. Сега по този начин не са инициализирани тези обекти. И аз вече говорих за конструктори и така нататък. Затова няма да ги обяснявам, просто тук ще ги инициализирам ето така. Примерно 100. За да може да съдържа някакви... Т.е. обекта, който ще предадем тук, за да може да съдържа някакви смислени данни. Сега, както вече казах, между другото, нека да копирам това. Ще е интересно да ми какво ще се получи. Както вече казах, тук никакъв проблем да предадем един параметър, който да е обект от тип person data. Не сме задължени по някакъв начин това тук да е абсолютно също както класа person или направо per и тук ще изкараме перко и тук ще изкараме момент, че направих свинщина copy и paste просто ще изкараме per. или gateH или gateH, понеже нямаме друг get написан и ще обясня долу горе какво направих сега. Сега в класът кола car създадах един метод, който в параметричните си скоби ще приема два обекта. Един обект е от класа car, т.е. от същия car, т.е. от същия клас, в който е метода, няма никакъв проблем. В втория параметър, който ще приема, е обект от тип person's data и съответно това между другото ще го затворя за сега. Даже и това ще го затворя за сега. Да, сейф. Искам да се сейфни. Съответно, ние тук, за да извикаме този метод, трябва да предадем тези двата параметра. А пък, за да предадем тези двата параметра, ние трябва да имаме обекти от... Тоест, трябва да имаме реални обекти. Просто тук ще извикам единия конструктор, който взима H така, за да се инициализира, а пък тук ще си създам един обект от тип кола. Обект от типа кола ще се казва просто car и equals new car и тук ще извикаме просто конструктора под разбиране на car, понеже ние не сме създали конструктор, т.е. тук няма никакъв конструктор в car и просто така. Сега имаме два абсолютно реални работещи обекта. Сега нашия обект car, оператора точка за достъп до член и тук можем да достъпим до два члена. Първият ще приеме само car, т.е. това нещо е ето тук първия, който приема само един обект от тип car, а втория сега всъщност, даже първо ще стартирам това, за да видите какво ще се получи. Получи се някаква свинщина. Понеже тук, извините,
понеже тук не съм го направил. И тук също, между другото, тези грешки, които са по-скоро от логическо ниво, а не по програмно, са, някой път съм доста труден за откриване. Както виждате, тук имаме, извикваме този метод, който приема един обект от тип car. Сега, ако махна това, ще стане грешка. Ако сложа per, пак ще стане грешка, понеже Java не може да намери тук метод, който да приема, който да не приема, т.е. метод с това име, който да не приема car или да приема само един обект от person. Разбирате ли? Това е цялата работа. Тук иска два обекта. Сега като чукна контрол и интервал, тук показва просто параметрите, които приема. Единият параметър е car, от типа car, mycar, а следващия метод, т.е. това се казва overloading. Другия метод, който е със същото име, но всъщност, за да ви объркам, това са два различни метода, нищо, че са със същото име, те са реално представяне на различни места в паметта. Приема два обекта, един обект е от тип car, други обект е от тип person, и то автоматично и самата Java ги допълни. И ако стартирам приложението, ще видите какво ще се получи. Може би ще ви е интересно да разберете какво всъщност тук става. Даже не може би, сигурно ще ви е интересно. Но това ще го направя с това. Сега, тук този метод казва, че ще приема един обект от тип car и един обект от тип person. Когато извикаме метода, това понеже са реални обекти, ние извикваме този метод и тези неща тук биват предавани. Тоест, когато това се извика, това имайте предвид, ето това тук, че ще стане, ето това, mycar. Това е само време, това е темпорален обект. Ако в момента работим с тази car, ето сега за малко по-ясно, ако работим с car 2, тук, т.е. и тук да го купирам да го поставя, ако работим с car 1, тук mycar ще е цялата инстанция на car 1 всъщност. Това е само темпорален обект и служи тук в ето този блок от код, за да можем да работим с него. Но тук ще се предаде всъщност реално този обект. Ако работим с car 2, тук ще се предаде car 2. По същия начин е person. Ако който обект предадем, той ще се предаде тук. А това е просто само временен темпорален обект, понеже ние по никакъв начин не можем да знаем. Тоест, когато предаваме някакъв обект, тук се създава един темпорален, т.е. тук се копира по-скоро указателя към този обект и тук се работи с тези темпоралните данни, понеже ще е малко тъпо всеки път да променяме името тук на обекта. Нали? Смисъл, ако реализираме car 2, представете си, ще всеки път тук да влизаме и да пишем car 2, car 2, car 2. Това е сега. Толкова смятам да е този урок за методите и за предаването на параметри към методите, т.е. на обекти. Между другото, как се връща, естествено. Как се връща обект от метод? Много лесно. Public. Просто пишем какъв обект искаме да върнем. Това е обекта car. Ред за return. И тук самият админ казва, че трябва да върнем
нещо. Т.е. казва или махни това и го направи Void, или върни нещо. В момента натиснах едно бутонче под разбиране, за да е доволен, върна 0. Но върна, понеже всъщност не връща обект, а връща референция към обект. Не приема обекта, приема референция към обекта. Сега, може би малко ще го объркам, но това е така. Тук всъщност се приема референция към обект, а не самия обект, а тук всъщност се връща референцията към обект и всъщност можем да върнем MyCar. Всъщност не, това MyCar не е наличен тук. Тук първо трябва да създадем обект от типа Car. Естествено с оператора за, т.е. трябва да имаме реален обект, за да можем да го върнем. И тук, ето на това място ще се създаде референция, ще се създаде нов обект и тук чрез този синтаксис ще върнем тази референция. И сега тук смятам урока да е, сега няма да обяснявам как се, в какво се връща. За да върнем тая референция, не можем да я върнем само в обект. Тоест, ето това тук ще го махна. Понеже това е обект от тип car, това е обект от тип car, а тук връщаме обект от тип car, абсолютно никакъв проблем да направим така. Така и естествено функцията, която връща, както ще, това е абсолютно, т.е. абсолютно правилен синтаксис. Сега, за в момента няма да обяснявам това какво означава, може би сте се досетили, може да не сте се досетили. В следващия урок, 14 урок, който е, ще говоря за разширението на класовете, т.е. за extension. Extends, значи, някъде казват наследяване, но смисъла на английската дума extends е разширение, така че може би предпочитам думата разширение, а не наследяване. Т.е. как се наследява един клас, понеже този клас car, колата е едно производствено средство. Тук ще видите в другия урок, всъщност за сега няма да ви обърквам. Чао за сега.